Добър вечер, скъпи гости, уважаеми трудовчани! Добре дошли! Вземете удобно местата си, защото тази вечер ще сме свидетели на нещо изключително интересно. А именно представяне на книгата "Мичманът, мореплавателят от планината". Написа и на него нейната дъщеря Йоанда Пеева, която след малко ще ви я представи. Но преди това, позволете ми да кажа няколко думи, които ме вълнуват. Връщам се в спомените си, понеже съм съвременник на построяването на яхтата. Във времената, когато имаше само една национална телевизия, едно радио, нямаше Discovery, нямаше никакви интересни канали, както ги има сега, нямаше мобилни телефони и всички черпехме информация за света от едно списание "Космос" или "Наука и техника за младежта", от няколко съветски списания, които достигаха до нас. И един млад мъж от Трудовец, който голям мечтател и смелчага, реши да построи яхта по собствена конструкция, с която да пори вълните и да разгледа широкия свят, да прекоси Атлантика. Спомням си тълпите от хора, които се тълпяха трудовчани. По шосето спираха коли от цяла България, цъкаха с език, поглеждаха и се чудеха какво е това нещо в планината да се строи яхта и то от дърво, нещо до сега нечувано, 10 метрова голяма яхта, 3 метра широка, цял кораб. Но яхтата напредваше, макар и бавно, с помощта на много хора, които се включиха в строежа ѝ. И в един момент тя беше готова. Но за всичко това, за одисеята на своя баща, давам думата на неговата дъщеря, за да ви разкаже за перипетиите по пътя за написването на тази книга. И тя с кораж и смелост подходи и успя да направи една прекрасна книга в памет на своя баща. Заповядай, Юле, и моля за вашите аплодисменти. Благодаря. Скъпи трудовчани, приятели и гости, уважаеми господин Иванов, кмет на село Трудовец, радвам се, че дойдохте да уважите мен и моят баща Димитър Попгеоргиев, на когото посветих книгата си "Мичмана, мореплавателят от планината". Той в продължение на 10 години построи яхта "Селена" в двора на къщата ни и осъществи 2 самостоятелни плавания до Новоросийски, Куба. Той не само я построи, но и конструира, а по време на плаванията доказа ефективността на своите изобретения в сферата на мореплаването. Това са патентования от него опреснител на морска вода, с който той премина през Атлантическия океан, добивайки вода за пиене само от уреда, и вятърния генератор, който подпомага автоматичното управление на яхтата. Избрах не случайно това място за събитието. Баща ми е кореняк трудовчанин и даже на младини е бил секретар на това читалище. Той заедно с майка ми Пенка, която беше негова опора във всички тежки моменти, обичаха много родното си село и хората, живеещи тук. Трудовец беше всичко за тях. А на нас, техните деца, те дадоха цялата си любов и направиха така, че да имаме едно изключително щастливо детство. През годините, пазейки спомените за баща ми, аз неведнъж се замислях да напиша книга за него. Колкото повече се ровех в историята му, осъзнавах, че в село Трудовец и не само трябва да остане спомен за мичмана и неговата яхта "Селена". Мотив да пиша за него ми дадоха също приятели и познати, които, като идваха у нас на гости, често питаха: кой е човекът на снимката над камината? Разказвах накратко, но всеки проявяваше любопитство и искаше повече информация и подробности. Налагаше се да илюстрирам с снимки, разкази и накрая пусках филма, направен за него. Този филм създадоха през 2009 година Пенка Николова, мултимедия, Иванка Караджова, която написа текста,
А читателите са известните трудовчани Веселин Вешков и Лилия Цекова. Те, за съжаление, вече не са сред нас, но по-възрастните помнят и се вълнуват от техните гласове. И така, любопитството на хората ме подтикна да осъзная, че това, което е направил баща ми, е необикновено и решението ми да напиша книга за него се затвърди. Първоначално мислех, че има много малко информация и трябваше да разчитам само на спомени, които бяха твърде недостатъчни, но когато отидох да прегледам старата библиотека в бащината ми къща, останах изненадана. Там намерих дневници, които видяхте отвън на изложбата, даже те са в момента малък състав, снимки, материали, толкова много, че ми трябваха месеци да изчетем и отсеем най-важното. Многото информация дори затрудни процеса на писане. И така, след 2 години труд, книгата Мичмана, мореплавателят от планината, е на лице. През това време неотслъчно до мен беше литераторката Даринка Петкова, която помагаше да разчетем дневниците и ги набираше на компютъра. Едновременно с това редактираше и беше насреща за всякакви въпроси. По повод дневниците на баща ми искам да кажа нещо много важно. Той ги беше написал толкова гладко и изразително, че оставихме всичко в оригиналния вид, без да правим никакви корекции. Просто баща ми е искал да напише книга, но времето не му е достигнало. Той почина много млад, на 60 години, и за тези писателски умения аз научих едва когато прочетох неговите дневници. В процеса на написане на книгата плътно до мене беше и моят син Иван, който ми помагаше технически и същевременно ме затрупваше с интересни идеи и решения. Често го тормозех нощно време за какво ли не, а когато ходехме на почивка, носехме лаптопа, за да работим. Идеята за книгата споделих и с Пепа Николова, която веднага откликна и възобнови работата по стария филм. Тя го преработи, но остави нещо много ценно – гласовете на Веселин Вешков и Лилия Цекова. Не на последно място искам да благодаря на езиковеда Нина Маринова. Тя има дълбоки трудовчански корени, дори прадядо е бил кмет на селото в миналото. Нина прегърна идеята за книгата, като направи редакция и предпечат. Нейните съвети бяха неоценими за мен. И след като я прегледахме за последно, тя я занесе в печатницата. А сега да искам да кажа няколко думи за корицата на книгата. Ето я отзад зад мен. Тя е направена от графичния дизайнер Илия Илиев. Той също е свързан с село Трудовец, чрез неговите родители, които от няколко години живеят тук. Илия не само изработи корицата, но и обработи снимките за книгата, а също така направи и рекламните материали за нея. Смятам, че повечето думи са излишни, защото следва да покажем филма за Мичмана, който най-добре ще ви въведе в живота му и в делата му. Благодаря. В интервюто си Димитрина Стамболова ме попита: може ли в днешно време някой силно да мотивира хората със своите дела? Аз мисля, че може. Всички хора мечтаят и когато една личност с действията си покаже, че мечтите могат да станат реалност, те я следват. Вярвам, че баща ми е пример за това. Той даде криле на всички, до които се докосна, като им показа как със силата на духа, знания и с непоколебима последователност да постигат целите си. Надявам се в салона да присъстват хора, които са били преки или косвени участници в строежа на Селена или са били приятели на Мичмана. Ако желаят, могат да се изкажат и да разкажат техните истории. Но преди да дам думата за изказване, искам да прочета отказ от книгата, а именно неговите благодарности. Избрах тази част, защото все още има хора или техните наследници, които да ги приемат. Благодарности към организациите и хората, които са ми помогнали. Сега, когато хилядите изминати мили и многобройни трудности останаха зад кърмата
и аз седя вместо до румпела пред далеч по-безопасното бюро, не мога без чувство на огромна благодарност и признателност да не си спомням за многобройните приятели и познати, които спомогнаха много за реализирането на това трудно плаване. Помощ, разбира се, получих от много хора, от различни организации и предприятия, но с ръка на сърцето си мога да кажа, че без помощта на доктор Димитър Василев Мибо, тази експедиция нямаше да се осъществи. Той беше именно този ледоразбивач, който разби и разпръсна ледовете на съмнението у много хора, от които в една или друга степен зависеше реализацията на експедицията. Чувствам се много задължен на колектива на вестник Ботевградски пламък и неговия главен редактор Митрофан Велев. Вестникът винаги отразяваше всички перипетии около пътуванията и информираше цялата общественост на Ботевградската община. И това не беше никак малко. Не малка помощ получих и от приятели и познати. Чувствам се задължен и винаги ще бъда признателен на Светослав Колев, Георги Гълъбов, Драган Александров, Панчо Атанасов, Иван Димитров, Драган Друмев, Николай Веков, Йотко Коцев, Здравко Чинов и други. Ако не може да помага, поне да не пречи. Това беше девизът на моята съпруга Пенка. Предполагам, че всеки семейен мъж може веднага да прецени каква огромна помощ е това. Затова аз и казвам благодаря от сърце. За да бъда по-свободен и да мога да отделям повече време за строежа на яхтата и подготовката на експедицията, тя пое върху женските си плещи редица мъжки задължения, за което винаги ще й бъда благодарен. А сега давам думата първо на нашия кмет Еленко Иванов за изказване и за това други, които желаят, могат да се изкажат. Добър вечер, уважаеми гости! Добре дошли на тази вълнуваща среща, посветена на една необикновена история, родена в Трудовец преди повече от 40 години. Нашето село има своята памет и своите достойни личности. Горди сме, че Трудовец има и своите родолюбиви хора, които съхраняват миналото и го предават на следващите поколения чрез силата на словото. Тази вечер Йоланда Пеева попълва тези редици, като ни поднася книгата "Мичманът, мореплавателят от планината". Впечатляващ разказ за нейния баща Димитър Попгеоргиев. Човекът, който със собствените си ръце построява яхта и осъществява дръзкото през океанско плаване до Куба. Йоланда, поздравявам те за твоя труд и за това, че съживяваш паметта за едно изключително събитие и за един необикновен човек. Твоята книга ни напомня, че мечтите имат силата да разгръщат неподозирани възможности от човека. Това е книга не само за мореплаването, но и за силата на човешкия дух. Книга, от която нашите деца могат да научат какво означава волята, трудът, достоинството и верността към мечтата. Мичманът, мореплавателят от планината, е ценен принос за историята на Трудовец. Тук искам да отправя една признателност към госпожа Нина Маринова, човекът редактор, който със своят професионализъм и всеотдайност допринесе за тази книга. Нина Маринова носи в себе си живата връзка с корените и паметта на нашето село. Благодарим ви за вашето родолюбие, внимание към словото и отдаденост към съхраняването на местната история. Нека книгата "Мичманът, мореплавателят от планината" намери своя път към много читатели и остане като духовен мост между поколенията. Успех! Тая червена роза от мен, нека тя да ви напомня със своя аромат
за Балкана, за морето и за твоя татко Мичмана. Драги съграждани, това, което ще кажа от мен и от всички вас, които сте тук, с такова вълнение, с такъв трепет, муха да бръмне нямаше да се чуе. И слушахте това чудо. Но преди 17 години ние пак бяхме тук и направихме този филм. За текста имам малко нещо, което съм дала, но повече и аз дадох дневниците на Митко, защото той е един поет и един писател. Нали ги слушахте в рецитала на Лили и Вешков, които не са вече между нас. Прекрасни хора. Но това, което направи Йоланда, неговата дъщеря, е много по-достойно. Спомням си думите на поета със Сватенка. Досещате се кой е? Пен Пенев. Той казва: малко е да те обичам, родино, трябва да бъда обичан от теб. Ти много ми даде и моя дълг е голям. Голям е дълга да не обича родината. Голям е дълга на Митко и на Йоланда да ги обича Трудовец, но Трудовец ще ги обича винаги, защото те дадоха от любовта си и ние им даваме от нашата любов. Да бъдат живи и здрави и тя, и брати, и най-вече Ванката, който много, много го обичам. Честито да ми е, трудовчани! И нека вратите на читалището винаги да бъдат често отворени. Ние жадуваме за тях и да има повече млади хора. И последно само да ви кажа, преди няколко дена бях в училището, поканаме една от учителките, моя ученичка, да говоря на учениците за книгата за училището. Знаете ли тия мълчугани от първи, втори и трети клас така ме харесаха и почнаха да ме прегръщат и да ме питат: ще дойдете ли пак? И аз се чудех, една толкова стара баба от Трудовец, а такава любов от тия детски очи. Значи трябва да даваме любов, тя ще ви се връща. Бъдете живи и здрави всички. Има думата госпожа Вела Панчева. Аз, след това, което Йоланда, Еленко и Иванчето Нече разказаха, и това, което ще прочитат в книгата, всеки трябва да я прочете от край до край, аз искам да кажа за Митко като човек. Като човек, като колега, като приятел, който е неповторим, той е универсален, уникален. Митко е герой. Когато го видях за пръв път, още не бях женена за трудовчанин, каза: чува ли се? Ще ми дойдат двама приятели от Трудовец, Пловдив, бяхме студенти, искам да те запозная с тях. Отидох и чак. Дойдоха двама хубави млади мъже. И Страхил вика: ете, това е Гюрчев, а това е Мичмана. Значи Мичмана е от детските години. Това му бяха най-добрите детски приятели. И после аз попитах защо. Веднага казаха: той ни е разказвал за капитан Немо. Той има много книги в библиотеката от баща си. Нали така? За мореплаватели.
и си е мечтал да бъде мореплавател. Мичмана е още от детските му години. След това пътували сме с него и той, да ви кажа, като че ли си е мечтал и си е знаел маршрута, докъде и как ще бъде, защото аз вече бях ходила в Хавана. Пътуваме за София с колата, с зеленото Рено. То така се гордеехме с това Рено. Всичките приятели, нали, нямаше такава кола в Трудовец. И така. Питаме за Хавана. Къде? Кое е най-важното? Кое е най-интересното? И аз му разказвам. Най-интересното, ти си музикант, ще отидеш в бар Тропикана. Чували ли сте за него? Бар Тропикана е най-големия бар външен в света. Това са 20 000, това е колкото Трудовец. Трудовец, знам, от така да е леко, е 20 000 квадратни метра, нали? Така, колкото е Трудовец, толкова са квадратни метри в този бар, на открито. Там няма как да не е на открито. С 20 сцени. Сцените се минат една след друга, няма почивка. Спира едното представление, малко изгасва и гледаш другата сцена. А туалетните, сигурно днеска мислите като 3 площада тук. От кметството до тук 3 такива. Бледо-розови блочки, миризми. Това всичкото беше наследство от американците. Това беше 10 години след революцията. Беха много тежки години за Хавана. И те ни питаха, колегите, кажете, колко години след революцията заживяхте добре? Самите кубинци, самите хора, които живеят в Хавана, не са посещавали този бар. Нямаха финансовата възможност. Така, казах му за Тропикана, казах му за къщата на Хемингуей, казах му за музея на Наполеон. Най-хубавия музей, най-скъпия, с най-много експонати, където те посреща една пътека с български червени мушката. Той е бил частен на най-богатия човек в Хавана, който със семейството си напусна след революцията и го подарява на държавата. Там са такива експонати, които ги няма никъде в другите. Има много музеи на Наполеон. Но няма това, което има посмъртната му маска. Има златното гърне, което е ходила Жозефина. И какво ли не? Така. И целият ни разговор, значи той само за това ме питаше. Само за Хавана да му разказвам. Разказваме се. И дойде време, познавах дядо Георги, баща му и майка му. Но не знаех тези подробности, които Йоланда е написала в книгата. Този забележителен човек, този мъж трудовчанин, за него трябва отделен берелев или един общ берелев на къщата. Тази къща, това место е живял отец Георги, който е баща на героя национален, мореплавател Димитър Иванов. Всичко, което е направено за Митко до сега, е много, но е малко. Още трябва да се зарибят, така казано, младите хора. Младите хора, знаете, те ги интересуват само TikTok, пишат в интернет с единица, с неща. Трябва младите хора, трябва да знаят кой е Димитър, кой е лично предлага. Няма как да се някой предприятие да се назове Димитър Иванов. Еленко, главната лица. Моля, предлагам, обсъдете да се кръсти Димитър Поп Иванов, Поп Георги Мичмата. Служете един. Айде, направете една обява. Ще съберем средства за грамотна плоча на бащата и на сина. И тук, нали така казахте, ще правите нещо. И тук да има берелев на Митко. Браво! Заради младите
Защо главната улица на село Кадиев сина? Защото Митко е национален герой. Той е уникален. Няма друг по-натрелател с толкова мили. Няма. Чуй, той е не той. Митко има най-много мили пропътувани сам. И в труд, и в Ботевград. Еленко ще ти помогне. Кмета ще ти помогне. Благодаря, аз малко да кажа. Като ръководител. Да ви кажа ли още? Да им кажа още. Митко беше ръководител на КПА отдел в нашия завод. Контролно-избирателни прибори. Ако тези прибори не работеха добре, нашите основни работници и микробите нищо не можеха да ни направят. Един изхвърлен апарат струваше 100 000 лева тогава. Сега се влезе 300. Там всеки уред измерва налягане. Голяма точност. Да. Температури и така. Митко знаеше всичко. Той имаше техническо образование. Какво бе? И така. Да, иска ли някой друг? Давам думата на госпожа Даринка Петкова. Заповядайте. Благодаря на Йоланда. Специално за книгата. Не съм предполагала този литературен талант, тя прилича на баща си. Когато на сина ми каза, Йоланда, какво хубаво. И той вика, Йоланда винаги е била умна. Освен това на Митко, и ще ти малък подарък на Митко. Не съм му дала, сега ще ти го дава. Бързано е да потекаш. На Наполеон. И няма да се отчаяш. Добър вечер на всички. Искам да изкажа своите най-сърдечни благодарности на Йоланда за този велик труд, който се получи в крайна сметка след много усилия от нейна страна, от страна на Иван и с нашето така съдействие на останалите, които участвахме в събирането на материалите. Още докато събирах и разчитах дневниците, които тя ми даде, за да се набере материала за книгата, неговия материал, това, което той е написал, аз установих, че до мен все едно стоеше една уникална личност, един невероятен човек, още повече той е и набор на моя баща, все едно до мен стоеше баща ми. Такова усещане съм имала през цялото време, докато набирах дневниците му. Разбрах, че това е една енциклопедична личност, един уникален човек, един забележителен талант, с много разностранни интереси, въобще с много богата обща култура, с много хобита, с много увлечения. Нали, всички ще прочетете в книгата за това. Просто съм благодарна на съдбата, че ме срещна по този начин, макар и задочно с него, тъй като аз много бегло си спомням човека, за когото сме се събрали тая вечер. Днес написах едно стихче, не знам дали ще ми повярвате, но днес го написах преди да дойде. 3 куплетчета съвсем малко, но от сърце, с което искам да завършим вечерта и да остане в съзнанието на всички този велик човек. Казва се: Приземена мечта. Приземена мечта на мичмана. Едно момче, израснало в Балкана, в душата скрило детската мечта да стигне с яхтата си до Хавана и здрав да се завърне от дома. Мечтата му е вече приземена, макар че я обрулват урагани, а яхта с име на луна, селена, в морето героиня ще остане. Да,
Мичмана е истински щастливец, до край довежда своята Одисея. Зато и навярно в църквата отива. Помогнал му е Бог да оцелее. Благодаря на всички за вашето присъствие. Още. В никой случай не мога да бъда толкова поетична, особено след госпожа Даринка Петкова, но искам от мое име, предполагам от ваше, да благодаря на госпожа Йоланда Пеева. Първо за нейния организаторски талант, че успя тази вечер да ни представи екипа, който е сътворил книгата и тази вечер ни събра тук. Второ, за нейния неуморен труд, чухме в продължение на 2 години, но този труд доведе до една пълна зала, един голям салон пълен с хора и всички ние си отиваме тази вечер с спомени от познати лица и гласове, които още помним. Пожелавам ти успех на теб, на книгата и продължавай да пазиш жив спомена за своя баща. Има ли още изказвания? Заповядайте. Благодаря на Йоланда за нейния труд. Приятелите от тях клуба, които можаха да бъдат в Софийския. Не се чува. Да, не съм си по-добърли. Съжалявам. И да кажа, че аз като хлапе наблюдавах строежа на лодката, минават тук с колело, да видя как става и има много последователи негови, на мичмана и тогавашните млади хора, които вече сме много по-млади на 60, но се строят също лодки по неговия почин още, има си хъс, меркли има. Така че той много хора следват неговия път, въпреки че сега новините не се чуват за тях. И така. Да, благодаря ти за този труд и да има така. Заслужава. Има ли още желаещи? Господин Ватев, заповядайте. Добър вечер отново на всички. Искам само няколко приказки да кажа, като каквото и да говорим за мичмана, ще да е малко. Но искам да внеса една яснота, защото Йоланда каза, не знае как е произтекло името Мичмана. Мичмана го е кръстил Драган Александров, негов личен приятел от един оркестър и 3 живее. Драган Сандов казва, аз съм кръстника на Мичмана. Да знаят молчани, къде е продължал името. Името го е кръстил Драган Александров. Какво да говори повече за Мичмана? След приключване на това той прие духовния сан и когато аз бех избран за кмет, той беше свещеникът, който ме въведе в кметство. Мисля, че всичко, каквото можеше е казано, и това е гордост, че Трудовец има такъв човек. Благодаря за вниманието. Има ли още желаещи да се изказват? Ако няма, да, разбира се. Заповядайте. Здравейте! Аз съм внучката на Димитър. Искам само да ви кажа, по-скоро на Леда да кажа, че това, което тя направи в последните 2 години е изключително смело и аз просто много се гордея с нея. Не си спомням много дядо си, за съжаление, защото той почина, когато бях, може би, на 4.
Спомням си, че с брат ми изнасяхме концерти в лятната кухня и той много ни се радваше, но винаги ми е липсвало точно това, някой да събере тази история, да направи това нещо възможно. Живяла съм в Трудовец до 6 годишна възраст и честно казано много се радвам, че днес виждам пълен салон. Изобщо не го очаквах. Просто, Лело, много съм горда с теб и много те обичам. И мисля, че това, което направи е не важно само за нашето семейство, но за всички. Не само в Трудовец. Наистина много ти благодаря. Благодаря на всички, че уважихте Йоланда, уважихте Мичмана и сега заповядайте в фоайето на чаша вино и чаша Куба Либре и кубинска музика, за да може спокойно да споделите своите впечатления.